Здравейте, ако ме гледате, аз съм Dixplay BG Pro. И днеска се чатим с кучето. Вашето име е Йоан. Кучето изглежда страшно се интересува от една мравка и обръща внимание на Йоан. Добре, как си? Как спич? Чувствам се идеално днес, сигурно е от времето. Добре. Добре. Така, те искам. Добро куче. Добро куче. Кучето тупа се опашка по земята и се усмихва на Иван. Как си... Не. Как ще казваш? Добре, ще питам как се казва и той ще отговори. Как се казваш? Кучето е просто едно куче. Не е едно. Има. Не е едно куче, ти си имаш душа. Може да е. Много мразя така отговоря. Добре. Сори. Кучето пуска една тънка Кучешка усмивка на Йоан. Благодаря. И по... Имаш ли сега, че? Да. Имаш ли си гадже? Имаш си гадже. Да гледа какво беше. Да. Кучето ста да се помръдва Йоан. Какво ще кажеш да скочим? Добре. Добре. Но. Къде се... Не. Къде ще се видим? Да. Къде... Къде ще... Къде ще се видим? Не, ти влиза в работата, Йоан. Нали ти казах, че буфера ми е малък, но... Буфера ми е малък, но... Помня нещо друго, освен... Последната реплика, така че което изтрига. Нещо по-друго, който и да се опази, че мога да... Къде да се видим? Чакай дай. Къде да се видим? Където и да е. Ми кажи ти. Нас. Кучето се чеше и гледа Йоан живо. Кога ще тръгнеш? Кога ще тръгнеш? Абе, Йоан, аз съм само едно тъпо куче, че и бот отгоре на всичко, що се губиш времето да говориш с мен. Ще те харесвам. Защото много те харесвам и съм бот. Ок! Само ок! Искаш ли да те напиша?
Сега ще напиша така и каза. Приятел. Сега ще... Сега. Кучето маха се опашка към Илан. Си имам ботове деца. До тебе напиши. Знаеш. Че? Да, те. На тебе. Кучето се лези на Илон. Ще му какво ще напишеш? Какво ще напишеш? Не. Сакам да се ожена. С гаче. Напиши, ще се омъжиш ли за мен? Напиши, че ме мързи вече. Не. Сега. Омъжеш ли? Омъжеш ли за мене? Чакай, още не съм свършил. Защо? Защо? Ами просто така. Просто така. Ще има два епизода. Кажи де. Чакай. Ще има два епизода, към където чата с кучето, че мога да стигам с 10 минути. И това е проблема, нали? Дай маци. Ето, нося котка, той мрази котки и аз обичам котки. Ами просто така. Ми духа и тогава. Добре. Мама! Как си бе? Кучето вдига рамене, аз съм само една тъпа програма. Какво повече може да се очаква от мен? Много. Да, много. Радвам се да чуя. Да го чуя. Ми, браво. Браво. Ами мен, какво не гре това? Нищо по... Мисля, че да. Стига бе. Ядосаме. Да. Коста, брат. Илан изпросняш. Искаш ли да ходим за такова зори? Или за шум? Не. Да. Погледни го. До момента съм бил на работа. Добре. Къде? С баща му сигурно. Така. Баща ти. Прави сега веднага. Чата с куче. Какво съм ти да правя? Точно Сега ще ще дойда. Правете. Дойде да го гледате, аз съм ти в ЛБГ Про. И днеска пак сме тука. И ами добре. Много да ви харесва това видеоклипче, лайквате, харесвайте. И ще продължим където стигнахме. Че снимам още един клип, но няма да го кача веднага. Това ще го кача веднага. Че нямам си работа. Не, ще си имам работа, но ще кача сега веднага това видеоклипче. Дано да ви харесва. Абонирайте се за мен, да следите другите клипчета. Ако ви харесва, махнете един, дайте си палеца и чао! Това беше от мене.